Писмо на Ботев от небето. Гледам ви отгоре, братя, как сте още роб до роба. Искам вест да ви изпрати, ала няма поща в гроба. Нямам тук перо с мастил, да отново скръбен да опиша, да ви спомня черното бесило, на което Левски спря да диша. Нямам тук едничка свещ да ви пиша, кът заничам, за Петлешков как горя на пещ, как се тъй България обича. Нямам тук печат ни плик, за да стигне вас, което жален пиша. Кочо, како би сина си в кобен миг и умря достойно, свободата вдиша. Нямам тук от лист парченце, че да мога сгорез да опиша, за сълзите на баташкото детенце, майца, как си сетни дъх издиша. Нямам сили, ни юнашка кръв, за героите на Шипка да разкажа, за братушката помогнал пръв, робските окови да размажем. Нямам чета, ни барут, куршуми. Паднах дан в бой за свободата. Тя не чака екзарх с празни думи. Свободата иска Караджата. Мен дали четете, братя, знам ли? Как сте още синца, роб до роба? Искам вази да пробудя. Как ли? Тъй си плача за отечеството в гроба.